Значи, какво са направили в Средец и какво направиха в Нова Загора и какво могат да направят нашите общински съветници? Не да закриват институцията, след като няма човек, но не, преди да говоря за това, трябва да кажа, че реално, въпреки че общественият посредник е независим, не трябва да членува в политическа партия, което и аз направих естествено, когато ме избраха и го декларирах при избора си в Общинския съвет. Тогава реално изборът е политически, защото политически орган избира един човек, който да защитава правата на гражданите. Та, ако в момента няма човек, който да бъде избран за обществен посредник, защо трябва да изхвърлим и бебето заедно с мръсната вода от коричето, питам аз, когато можем елементарно да направим промяна само в правилника за организацията и дейността на обществения посредник. А именно, че дейността на обществения, на избрания обществен посредник се прекратява с приключване на мандата му. Точка. И това отваря скоро обаче за избор по-нататък на нов, нали така? Да, естествено. В един момент, когато има, пускат, решават, че ще избираме, пускат процедура, каквато, нали, се състоя един път тук и продължаваме нататък. Това е най-лесното и според мен така би трябвало да направи Общинския съвет, а не да закриват длъжността и цялата институция. Тоест трябва да запишете какво точно, кажете цялото изречение правилно, какво трябва да запишете. Мандата на обществения посредник приключва с изтичането му на мандата. Тоест отива си и край. Добре, според вас. И в случая, само секунда да довърша, и в случая, нали, при мен, просто трябва да вземат решение, нали, ако са съгласни и направят такава промяна, нали, за мен да направят, освобождава Катя Димитрова Киличева поради еди какво си, считано от еди кога си. Защото реално не могат със задна дата, считано от 30, от 1 октомври да ме освободят, нали, сещате се едно. Така или иначе аз съм продължала да работя, след като имало процедура. Може пак. Да, след една година могат да избират друг. Въпросът е, нали, че чисто политически, действително. Не искаме Катя Киличева да бъде обществен посредник, окей, няма проблем.